на всички гости. Тази вечер откриваме юбилейната изложба на Георги Москов, 50 картини, 50 години. Малко подведахме вас, зрителите, с броя на картините, тъй като като започнахме да редим изложбата, се оказа, че не може да се лишим от почти нито една творба. Затова даже разширихме обхвата на изложбата и вместо в една зала сме в две, тъй като тук е една от сериите, в другата зала е серия състояние, която ще имате възможност да разгледате после. Така че тази вечер пред вас презентираме не 50, а 70 работи. И искам още от сега да си запазя възможността за следващата годишнина, евентуално 60 годишната, да направим изложба с поне 100 картини в бой. Също така искам изключително много да благодаря на Георги, че реши да направим тази изложба тук, в нашата галерия, тъй като с ръка на сърцето мога да заявя, че това е може би една от най-силните изложби, които сме представили в галерията. И тя е силна, може би, с това, че свободата на изразяване на автора в творчеството. Картините са направени повечето, ние имахме възможността, докато организираме изложбата, да говорим надълго и на широко, направени са повечето на един дъх, което всъщност е може би най-ценното в тях и освободеността им. Също така искам да кажа, че смятам, че за някои хора може да се сторят така провокативни част от нещата, но по мое мнение тази провокация е едно от най-важните цели на изкуството въобще, да провокира чувства, емоции и въобще така като цяло нещо да остане. След като се разгледа изложбата, ако по някакъв начин нещо е останало във вас, значи мисля, че сме си свършили работата отлично. Отново благодаря на всички за уважението и за присъствието. И сега искам да дам думата на Робино. Да, първо да каже някакви думи. Molto emozionante. Много е вълнуващо. Vedere un amico dopo mesi che non ci si incontra. Да видя един приятел след толкова време, месеци, в които не сме се срещали. E vedere delle opere più complete. И да видя тези творби така завършени. Passiamo dall'espressionismo astratto. Това е един превод от абстрактен импресионизъм. A una liricità informale. Към една неформална лиричност. A una libertà di espressione. Към една свобода на изказа. Oserei dire un artista espressionista, espansionista, al di là della visione. Бих казал един артист експресионист отвъд рамките на това понятие. E il bello è che ho incontrato i suoi volti che abbastanza conoscevo. Хубавото е, че вече съм се срещал с неговите лица, неговите състояния, които вече познавам. E queste grandi icone, per me icone, cioè nel senso dell'animo dell'artista, dell'amico. И тези големи икони за мен са икони по-скоро на душата, на приятеля, на артиста. Il raccogliere dalla povertà, da oggetti buttati, usati, raccoglierli e farli diventare opere d'arte, come nelle sculture, pittoscultura. Тези предмети, които той е съумял да събере и да превърне в произведение на изкуството. Quando mi ha invitato mi ha fatto un immenso piacere. Когато ме покани, ми достави огромно удоволствие. Perché potrei parlare di lui per ore e ore, giornate e giornate, perché abbiamo un percorso continuo. Non statico, ma in movimento. Бих могъл да говоря за него с часове, с дни, защото нашата връзка не е статична, а е една връзка, едно приятелство, което има своето развитие. Passa dai colori dell'amore. Минава през цветовете на обичта. Dai colori della gelosia anche, perché un artista è anche geloso.
през цветовете на ревността, защото един човек на изкуството е също и... Ама la luce e lo si vede, espande questa luce, questa luminosità. Обича светлината, това се вижда, защото я разширява в своите творби. La bellezza è che è come una pellicola, come voi state fotografando. Красотата е, че изложбата прилича на един филм, така както вие в момента снимате. Guardando queste 70 opere, гледайки тези 70 творби, è un filo conduttore discontinuo, continuo, che finirà con la sua fine della vita a 3000 anni. Non l'ho capito. Okay. Questo filo conduttore, ovviamente. Questo percorso di opere diverse. Пътя, който е изминал художника със своите различни творби. Finirà con la vita dell'artista, come di tutti gli artisti. Ще завърши с живота на артиста, както на всички други. Essere immortali. Но да бъдем безсмъртни. Le opere non moriranno mai. Но ние сме безсмъртни, защото нашите творби и тези творби няма да умрат никога. L'opera è storia, è filosofia, è vita, è la storia dell'artista e dell'uomo. Творбите са история, философия, историята на артиста, историята на човека. Speriamo che faccia sempre di più e farà sempre di più. Да се надяваме, че ще прави все повече и повече и съм сигурен за това. Io sono sicurissimo perché è un artista di poche parole. Сигурен съм, защото това е един артист, който много малко думи могат са достойни, за да опишат. È come l'astrazione. È come l'astratto. Astratto. Astratto. Come l'astratto è praticamente lui. È un continuo percorso senza fine. Това е един път, който е започнал и няма край. E nelle sue opere non vediamo un inizio e non c'è una fine, perché è la pellicola della vita. В неговите творби не виждаме началото, не виждаме и края, защото това е филма на живота. È il film della nostra vita, della sua vita, dell'amore autentico. На неговия живот, на любовта истинската. Io vi ringrazio di avermi sopportato e ringrazio lui di avermi presentato a voi. Благодаря ви, че ме изтърпяхте и благодаря на него, че ме представи на вас. Un pubblico intelligente vi ringrazio. И сега да дам думата и на автора. Първо искам да благодаря на всички, че сте тук в този момент, който е много важен за мен. Но първо искам на теб да благодаря за това, защото много добре знаеш, че бях в една малка друга галерия. И тук правихме една благотворителна изложба и ти ми хареса работата и каза, искам да направим нещо заедно, да. И че ми даде и втора зала, че бях нагавите и че ми даде там да се изложа още една работа. Даже имаме и трета зала. Да. Че ми вкара 30-ти на работи в депо. Честно казвам, много съм развълнуван. Благодаря на Албино, че е тук. На всички просто. На моите ученици, на които честно казвам се радвам повече на техните успехи, отколкото на моите и съм абсолютно искрен. А в общи линии сега живеем в 21 век, началото, века на информативно. Може би следва нанотехнологии. Преди това индустриалната революция ще направи един голям скок за революцията на трансформацията неолита. Художниците, в частност аз, мисля, че живеем преди неолита, т.е. ние сме ловци и събирачи на мигове.
Между другото, не случайно избрах името Хънтър при госпожа Стилуатър. В другата зала виждате примерно нещо уловено, нещо от периферни перцепции и така нататък, да не влизам в нали, психологични такива, но в общи линии мига на разкриването е важно за другата зала. А тук е по-скоро разкриване, тук е писано вътрешни състояния, няма лъжа, няма трето измерение, обективизация на чувствата, просто все едно чета чак текста отсреща. Така че опитал съм се да се лиша и от дълбочина, т.е. третото измерение почти го игнорирам най-съзнателно. Така че да бъде чиста емоция, да не създавам пространство, много съм се пазил от това. Относно инсталациите, всяко нещо си има история. Примерно вижте това нещо. Тук тая рамка беше смачка на малката от един автобус. Тук това е от скъсани от мен лично чалга плакати. Съм се опитал да направя изкуство. Мисля, че се получи. Това тук е концепцията, може да я четете. Относно работата, която е там, ready-made. Всичко е, примерно това е строят метро. А между другото да не забравя да кажа това нещо, което е елемент тук с част от кръг. На една спирка го видях. И дано не ме удари полицията, ма го взех от там. Имаш 5-6 човека, тогава се сетих за тях. Се обърнах, всички ме гледаха много така... Айде да коментирам как. Примерно пъчвата, която отрязах, е от Разград ми я пратиха с закон. Нали, просто за да разбере, че тия елементи са събирани. Това... Както всеки малък. Защо е бъчва, нали, за тия, ако прочетете там. Нали, теорията за черната дупка, че поглъща всичко, но като на екран, цялата информация кодирана остава все едно на плазмен телевизор. Това е на повърхността на черната дупка. Така си представите и бъчвата надолу, че това е... след смъртта, а това е това, което другите съдят за теб като артефакти са едно, както ние съдим за поколенията преди нас по артефактите, които откриваме. Ами, още веднъж ви благодаря. И съм щастлив, че сме всички заедно тук. Изложбата е официално открита, заповядайте да разгледате с чаша вино и грозде. Да, много е важно. Да. Честит. Ми благодаря. Thank you very much. Thank you.
аз съм имал изпитание тук, изключава второто спирата. Просто донесох съм дал. Гал.